Six Sports Network представя хубавите качества на Мак. Номер 5. Разум. Да потегляме, Мак. Стягай се. Къде е ремаркето? Паркирах го до палатката на спонсора ти. Какво? Ще трябва да се появиш там. Не. За всеки голям шампион има партньор, който го държи на правия път. Те са кофти за моя имидж. Но те ти помогнаха да пробиеш. Номер 4. Верен и предан. Мак се стреми да откара светкавицата възможно най-бързо до пистата, каквото и да стане. Ще караме цяла нощ, без да спираме. Цяла нощ? Много е лесно. Аз ще пътувам с теб. О, съчувстваме ти, Мак. Пътуването е много изтощително. Номер 3. Бодигард. Ето те! Слава на производителя! Жив си! Мак знае кога да се намеси, за да осигури на светкавицата малко спокойствие. Назад, възпошатни папараци! Емблемата! Ей, от тази страна съм по-фотогеничен! Номер 2. Помощник. В трудно положение Мак помага както може. Дори това да не му е работата. Благодаря ти, че си моят екип днес. А, няма защо, момко. Не ми струва нищо. Мен прякорът ми е бензинджията. Може да се каже, че той се втурва да прави всичко. Дори да не разбира много от нещо. А, не съвсем. И номер 1. Инкогнито. Остави тази работа на мен, шефе. Ще се маскирам до неузнаваемост. Изненади за парти. Кой има рожден ден? Момент, това е Мак. Досетих се. Вие, сър, сте абсолютно неузнаваеми. Чакайте малко, но кой е този? Някой да е виждал светкавицата? Очаквайте по Racing Sports Network.